Айде сега, започва матча. Почваме. Давай сега. Почваме, дай. Избирай. Ще играем... Че? Ти си, давай. Що не мога да избера фудрафта? Кой е фудрафт? Ето го фудрафта. Че? Не, другото. Хиксо. Да, аз съм избрал. Advanced, давай сега. Избирай, какво искаш. Защо тази схема обичаш ти да играш? Защото на кип. Добре, давай. Избирай. Така. Капитан на отбора. Серхио Рамос. Или това Левандовски. Ще наложа на Левандовски. Давай. Сега. Ляво крило. Неймар. Ще говорим Неймар. Сега. Кой? Меси не се пазва. Мунир. Много добър Мунир. Ето. Хонда. Или кой? Ето. Мунир, да, е така, Мунир. Барса, от Барса е. Няма да бъде много. Хо. Сега кой ще спадне? Кой? Сега. Видал. Артуро Видал. Как няма да... Рамирес къде отиде? Ама ние трябваше да ги избираме такива да са... Виж, да са от един отбор или пък да са от една... Да, обаче не се падат толкова. Охо. За да ложим за балета или... Да, за балета е. Или Дани Алвеш? Не, за балета. И ни ги обичаш тия от Барса. Сега. Кой? Карвалио? Не. Демикелис. Вземи Демикелис, той заедно с Забалета ще са много добър тандем. Демикелис виж, зелено. Виж. Защото са двамата са аржентинци. Не правя да... Данте. Убивам играч. Няма как да не е в отбора. Данте, той не играе. Максуел. Той е бразилец. Ако е бразилец, ще се дигне Да. Иначе трябва да избереш някой, който е от това, или Бернат. Не искам. Виж двамата са такова. Чакай. Сега избери вратар. Сега. Вратар кой? Тер Стеген го е ясно. Тер Стеген. Добре. Сега може да се падне добър вратар. Суп. Байден Фелер. Ники ми, нали? Ти искаш да играеш с Лестър, бе? Тук няма Лестър, това е Дило. Лестър. Лестър са много добре. С 3 точки и повече от Манчестър Юнайтед. Арбеола. Манчестър Юнайтед, те са... слаба работа. Майкон. Защо пък не? Бачето, бе. Защото германец. Кой? Де Йонг? Не. От Милан, бе. Ай, вземи един от моят отбор, Милан. Че? Найджел Де Йонг, фасти. Айде, от тебе да ми. Ами ви са какво правите? Правите се отбор, не знам сега, аз не съм го играл. Така вече нямам пари избирам. Изпуснал. Гризман. Вземи, там. Том Гризман ще го сложа и тук. После ще го сложа. Гризман. Реми. Абумеянга. Абумеянг. Да. Пиер Абумеянг. Ами този избрали го... Той е Спайдермен. Карим. Знаеш ли? Ники. Бензема, той е... Избрали го? Той е Бензема... Той от Реал Мадрид ли е той, бе? От Реал, ама те сега нещо го такова... Ще го махат.
нали сега го съдят за изнудване. Казал там, че за някакво видео, че... Квадрадо, а така, да, извини, в Квадрадо. И той още в Челси е там. Той всякъде играе. Знаеш? А? Може си е в Челси. Как ще е в Челси, бе? В Ювентус играе. Кличи. Вземи кличи. Що? Гао кличи, добре. Или Вандервил. Хайде. Видич, нема не Видич. Той е много стар, бе. Той е чехлека, бе, той е... Сърбен. Сърбен ли? Тоти! Сега ако не вземеш Тоти. Алекс. Как вземеш Алекс, бе? Тоти вземи, бе. Франческо Тоти най-добре. Франческо Тоти вземи, бе. Той е Тоти. Ох, няма никой. Или кой? Матио? Ти не го направи Ники, те хуп. Тя още, виж, има тук... Суботич. Алба. Негредо, Алваро Негредо, добре, или Ел Шарауи. Не. Ел Шарауи беше много добър. Чакай. Вече имаме... Защо не си пак в Роналдо, бе? Никакъв Роналдо няма си пак. В момента играе Ники Геймс. Роналдо! Къде? Хей го. Кристиано Роналдо. Да, Ибрахимович, бе. Не искам да Ибрахимович. То тук нямаше Ибрахимович. И как няма? Имаше го там Ибрахимович. Сте ли това Роналдо, бе? Кристиано Роналдо. Гилосан. Що ще свали, бе? Белия балет. Абомянка. Няма да махам Абомянка. Сега, менеджер. Чакай. Менеджер. Монтиньор, да е. Виеш боеш. Не. Той как се казваше... Луис Енрикес, бе. Няма. Няма ли? Виеш боеш, Виеш боеш е добър. Айде, готови. Чай се сам. Защото виж, имаш Роналдо, пък Виеш боеш е И той е португалец, той. Ма чай сега, когато почне мачеш... Има и бразилци. Чай сега, когато почне мачеш, ще го сложим Роналдо да ляво на коля. Айде, идвай при мен. При тебе или от другата страна? Не, при тебе. Айде, двата игра. Чакай. FIFA 16. Чакай. Ще играем срещу Манчестър. Някой слаб отбор, те. Не, айде. Някой слабаци, бе. Челси. Купаните Челси, кото. Не. На кой, бе? Чакай. Тия, които са избълтове. Мюнхен, Борусия. Борусия. Чакай малко се. Айде, сега. Слагам Роналдо сега. Знам се. Остана. Готови сме. После, айде, ти сега си ги усмиш. Изведнъж да ги такова. Може. Еди тактик с Хикс. Почвам. Айде, почва. Не знам да Много ситне, е. Тук малко заради това. Лоша графика. Графиката е добре, дай. Дай, Ти ли играеш? Аз си играя, да. Почвам. Айде, почвам. Сега се записва се. Тук сме лайв. За камерите записват. Чакай! Ами сега всъщност, кой записа ти Станиславски с матча? Там... Всичко записаме, гласове, всичко се записва. Ами камерата, тя на лаптопа ли? През сигнала, през това. Айде! Ох, много... Чай се, че. Не! Тем са много силни. Той има... Сада. Засада. Чая. Това аз ли съм? Да, че си чист човек. На кой? Браво. Тебе, да. Чай, научих думите. Айде. Пусни. Не! Мина! Ти сега ще ти вкарат гол. Кой да направи? Не мога да се върна. Вкараха гол. Кой да правим? Чай да видим тук дали ще може да променим нещо.